Тази годишното издание на Международният фестивал на червенокръските и здравни филми преминава през безпрецедентна за фестивал обстановка на пандемия, което налага в основната си част събитията да се провеждат единствено онлайн. Световната епидемия от коронавирус и последствията за обществото от нея са основният фокус на есенната академия. Епидемията промени живота на всеки човек, затова и мотото тази година се променя на пандемия, общество, медии. Достъпът до прожекциите на живо е безплатен, но тъй като местата са ограничени, както и от съображения за сигурност, влизането в зоната се извършва след предварителна регистрация. Ще има прорез, в който ще влизат гражданите безплатно, като им се мери температурата, дава им се течно за ръцете да се дезинфектират и им се дава по една маска. Международният фестивал на червенокръските и здравни филми във Варна е създаден през 1964 година. По това време основен организатор е Българският червен кръст, подкрепен от българските държавни институции, от Лигата на дружествата на Червения кръст, от ЮНЕСКО и Световната здравна организация. Неговото изключително значение като световен форум, навлизащ смело и в дълбочина в най-наболелите хуманитарни проблеми на съвременността, се доказва от удостоверяването му с най-висока кинофестивална категория А, като Кан, Венеция и Берлин. И ние ще се радваме, ако този фестивал отново вземе своето достойно място не само в българското общество, но отново и в европейските структури. Защото в крайна сметка това е едно възпитание, което ние сме длъжни да предадем чрез нас, на нашите деца и на нашите внуци. Фестивалът ще бъде в дните от 8 до 11 октомври, а след официалното му откриване ще се прожектира филмът «Бялата стая» на режисьора Методи Андонов.